Кой е Васил Левски? Как да ти го обясна? За думи можеш по принцип. И мога да ти кажа, че той пише стихотворение, има... Кое е неговото стихотворение? Не дай така да ме питаш. Къде е роден Христо Ботев? Тихо, момче. Какво беше това? Тихо всички. Какво беше това? То си е град това. Да, знам. Карлово. Не, къде е роден Христо Ботев? Сопот, Карлово или Калов? Не е Сопот. Кой е роден в Сопот? Васил Левски. Христо Ботев къде е роден? В Карлово. Карлово е роден, друг български възрожденец много голям. Кой? Любен Каравелов. Не, Васил Левски, брат. Днеска е 2 юни. В 12 часа имаше една сирена. За какво беше тя? Не знам. Не знам. За какво беше? Аз не знаех, спах тогава. Имаш ли представа? Умрял е. Аз видях, че има статус на Васил Левски. Да. А 24 май какво се празнува? Гезно? Не знаеш? Не. Какво знаеш за 3 март тогава? Ма... Кажи ми 4 будителя. Не знам. Не знам. Не мога да се сетя. Нямам идея. Левски, Васил Левски кой е? Кой беше? Затруднявате ме. Турчин беше, доколкото знам. Беше решено. Нещо трябваше да бъде направено, дори да беше нелегално. Всичко беше подготвено от месеци. Да нахълташ непоканен в училище 24 часа преди първият учебен ден е незаконно. Но и аз имах своите причини. Камерите не бяха проблем. Отпечатъците също. Така или иначе щях да оставя преки доказателства към мен по всички стени. Утре е денят 15 септември, първият учебен ден. Тук ще е пълно с ученици, а някои от тях ще стъпят в училище за първи път. Всичко вървеше по план. Бях предвидил дори време да се погрижа за старите картини на героите ни, но такива нямаше. Сякаш празните стени имаха нужда от това престъпление. Но все още не бях стигнал до главната ми цел. Бъдещата класна стая на първокласниците. Знаех точно къде се намира и предполагах какво ме очаква там. Балони, украса, може би буквичка от азбуката за всеки първолак. Но и аз имах нещо специално за тях. Щях да се погрижа никога да не отговарят с думата Не знам. Не знам. Не знам. Гезно? Първокласниците в това училище щяха да израснат различни. Щяха да са способни на смели постъпки и жертви, за да ни има нас като нация. В живота щяха да пристъпват по-често напред, отколкото да отстъпват назад. Отворих вратата към класната им стая. И тогава разбрах. Децата не бяха виновни. Спрях да бързам. Никой не ме гонеше. Така или иначе, тук времето беше спряло. Стените бяха празни и мълчаливи. Не казваха нито дума, а утре към тях щяха да гледат най-жадните за знание очи. За мен Левски и Ботев не са цитати, не са стихотворения, не са и картини. За мен те са път, оттъпкана пътека, по която децата ни трябва да вървят, за да придобият качества, да опознаят героизма и да направят България такава, каквато мечтаем да бъде. Нека не се заблуждаваме, че друг ще го направи за нас. Наша задача е да им покажем, че такава пътека съществува и да я направим интересна и привлекателна за тях, да тръгнат по нея веднага, щом влязат в училище, още щом чуят първият звънец. Но тук, в това училище, пътеката към героите ни почти не се виждаше. Тя минаваше покрай счупените мивки, завиваше покрай 50 годишните гардероби и сякаш не водеше никъде. А единствената светлина, която я осветяваше, идваше от счупения покрив. Децата не са виновни. Чувствам, че в последно време света се опитва да направи от децата ни какво ли не. И всичко е все по-далеч от историята, традициите и героите ни. Затова отдадох времето си да правя обратното. Създадох стойностни и смислени продукти, чрез които децата ни да се доближат до Левски, Ботев и Раковски.
да прекарат дни и часове, рисувайки техните героични образи, без значение от уменията си по рисуване. Има магия в това да нарисуваш Левски с твоите ръце. Тогава той престава да бъде сив и някак недостижим за теб. Завършената картина е стъпка по пътеката на героизма. А пъзелът от дърво, той не е обикновен. В него съм заложил скрити символи, които може да откриеш, но може и да останат скрити за теб. Съставен е от 350 части, които разказват за живота на дякона. Всички продукти на каузата може да откриеш в уебсайт, който кръстих с името Без име. Беше време да поправя навезите от това дарение в злом. И тогава го видях, един от първокласниците. Утре той ще седне на първия чин, а пред очите му ще са те, българските герои. Ще знае техните имена и ще бъде вдъхновен от делата им. Ще държи уверено ключа към техните качества. Ще върви по пътеката рамо до рамо с Левски, ще стъпва смело напред и никога назад, точно както дякона е правил. И стъпка по стъпка ще се превърне в герой. А сега си представи стотици хиляди като него. Поколение, което не вдига рамене пред отговорностите, а се бори в името на родината ни. Поколение, което се бори за твоите идеали, когато ти вече не можеш. Справедливи, свободни и смели български деца. Отговорността да възпитаме такова поколение е моя и твоя. Наша. Хората в сянка създават хора в сянка. Героите създават герои. А ти днес избираш от кои да си.